мога да кажа за Райнов. Нищо не съм имал против Райнов. Но когато седнахме и когато собственикът ми каза какви са финансовите условия на Райнов, аз му казах, че това е престъпление спрямо клуба, ако му дадем тези пари. Райнов искаше 12 000 евро заплата, 100 000 евро да се платят на Ботев без, на Берое без ДДС, 30 000 евро на подпис и 12 000 евро, ако изиграе 70% от мачовете. Играч, който на 1 юни му свършва договор. Сметнете парите за 4 месеца и сметнете заплатата на Обертан, който мога да кажа, че излизането на Обертан от този отбор, вече този отбор не е същи. И това могат да го сподобят всичките играчи, ако имат смелост да го кажа, защото на мен се го каза. С излизането на Обертан вече отбора е друг. И затова в Турция, в тези държави дават пари за такива играчи. Защото Обертан, покрай него всичките малките в Кипър, тренираха като лъвове, всичко гледаха го, правеха във фитнеса с него. Обертан час и половина преди тренировка във фитнеса, един час след тренировка във фитнеса. Те са с него, гледат какво прави всичко. А Обертан първата седмица, идвайки в Левски, бяхме с Букарев във фитнеса при него там. И той попита, защо, къде са малките? В Манчестър Юнайтед фитнесът за 150 човека и винаги е първ.